През последното столетие има хиляди случаи на очевидци, които са виждали НЛО, като част от тях са документирани и описани от официални разследващи комисии на държавни и военни институции. Няма съмнение, че по-голяма част от тях са следствие на човешка дейност или на природни феномени, но останалите случаи остават без научно обяснение, като част от тях имат сходство помежду си като форма и поведение. Пределно ясно е, че неидентифициран летящ обект и извънземен космически апарат са две различни понятия, но в част от необяснимите случаи, свързани с НЛО, една от версиите е, че това са чуждоземни летателни средства. Подобна версия е напълно вероятна до доказване на противното, като в много от случаите се подкрепя от факти, свързани с поведението на наблюдаваните НЛО. Един от първите такива случаи, който дава началото на популяризиране на теорията, че НЛО и извънземен космически апарат са две препокриващи се неща, се състои на 24 юни 1947 година. Тогава бизнесменът и пилот Кенет Арнолд лети сам над връх Рейнър в щата Вашингтон. Изведнъж вижда група от 9 летателни апарата, движещи се с невероятна скорост. Те имали отражателно покритие и летели с голяма скорост под определен строй с променлива траектория. Като опитен пилот той направил няколко неща, за да бъде сигурен, че не вижда някакви атмосферни явления. Променил гледната си точка, наклонил самолета, дори застанал така, че пред обектите да се вижда сняг и те изглеждали тъмни на фона на бялата повърхност. Преди Арнолд да успее да се приближи, обектите изчезнали. Това било прецедент за онова време. Никой не бил виждал или поне не е съобщавал за подобно нещо. По време на Световната война имало десетки доклади на военни пилоти за НЛО, които били наречени Foo Fighters, но те били с друга форма и поведение. В следващите дни пресата цитирала погрешно Арнолд в неговото обяснение за случката. Той казал, че се движат като чинии, плъзгащи се по вода. Репортерът изопачил нещата и написал, че приличат на чинии. Така се родил терминът летяща чиния и преживяването на Арнолд положило началото на асоциацията на феномена НЛО като нещо с извънземен происход. Седмици по-късно, през лятото на 1947 година, близо до град Розуел, щата Ню Мексико, се случил най-популярният инцидент, свързан с НЛО. Според непотвърдени от правителството данни, там се разбива чуждоземен космически апарат, в който са открити тела на извънземни същества. Така градчето Розуел се превърна в емблема за феномена НЛО, защото притежава всичко необходимо. Катастрофирала летяща чиния, тела на извънземни, правителствен заговор, грешна информация от властите. Първоначалното изявление на военно-въздушните сили на Съединените американски щати за инцидента било, че това е апарат с извънземен происход, но то било отречено много бързо. След това версията за инцидента била променена, като военните твърдяли, че това е метеорологичен балон, без никакви същества и без нищо извънземно в него. Въпреки това, десетки свидетели на случая твърдят, че са виждали части от катастрофирал космически кораб, направени от непознати материали. Конспирацията продължава с това, че правителството на Съединените американски щати спонсорира създаването на военна база в Невада, позната на всички като Зона 51, която да се занимава с изследване на технологиите от разбитията в Розуел космически апарат, с цел да ги използва за създаването на нови човешки изобретения, най-вече с военни цели. Случаят с Арнолд и инцидента в Розуел официално остават непотвърдени и силно противоречиви, като стотици други подобни случаи след тях, за част от които ще продължа да търся и споделям с вас факти в този канал.